Здравейте, разговаряме с Андрей Симеонов и Атанас Апостолов от отбора на Съдърланд Глобал. Днес така допуснахте загуба във вашата среща от IT шампионата. Как видяхте този двубой днес? Излезнахме доста неориентирани, доста сковани, незнайно защо след добрия старт на шампионата. Определено не се получаха нещата. Не се получаха, може би и най-вече, защото желахме прекалено много победата. Мислихме, че нещата ще бъдат много лесни, което не винаги се оказва така в крайна сметка. Тоест, подценихте съперника или... Може да се каже, да. На 100%, до голяма на 100% ги подценихме. Да, но от друга страна трябва да умножаваме труда. Момчетата си играха добре, използваха си шансовете, караха си доста голове. Да, и... В смисъл, това си част от играта. Понякога нещата не се получават. В крайна сметка сме тук да се забавляваме. Да, пиваме бири. И отбора да върви напред. Отбора, да, ето отбор. Напред е. И това е. Така, освен на подценяването, някакви други грешки, които според вас трябва да изчистите в играта ви, има ли? Определено, доста. Трябва увеличиме пиенето, вече трябва увеличиме, да се виждаме по-често, се събираме. Другото си е тичане. Все пак ние по принцип сме отбор от около 2 години, заедно горе-долу се познаваме. Просто пиенето е малко и това. Не, от спорно техническа гледна точка трябва да подобрим доста неща. Игра в защита, комбинативност, пасовете не върват, трябва да поработим. Ние работим тук на терена. Тренираме един път седмично, официалните мачове, които ги играем тук. Надяваме се другите мачове да подобрим играта и разбира се, нашата цел си винаги била първо место, какво ще стане там. Да, разбира се. Ще задоволите ли от нещо по-малко от първото място? Принципно не знаем точно как е регламента, но ако има плейоф, първо место, плейофите. Стройката си ни е... Ние през всичките тия години, още в самото начало, като изключим може би първия полусезон, като играхме, винаги влизаме в тройката. Там нататък, което Сабия покаже в крайна сметка, отборите са равностойни в следващия етап. Плюс това нямаше да сме ние днес, като не бяхме паднали. Все трябва да направим след трикови матчи, трябва да има един слаб. Просто да. Това си е наш афинитет. Патенция, а? Трябва си паднаме. Разкажете ни малко повече за отбора. Споменахте, че от 2 години играете. В този став, който е в момента, отбора ги играл около 2 години. По принцип отбора съществува около 2 години и половина, да кажем 3. За отбора, какво да кажем, ние същи момчета се опитваме да се го освежаваме, да попълваме някакви места, които, да кажем, не сме достатъчно добри. Но в крайна сметка най-важното е това, че сме си приятели на терена, извън него. И се забавляваме. Това е в смисъл. Няма какво много да се каже. В крайна сметка футбол е за това, нали така. Не сме професионалисти. Идваме, забавляваме се, запознаваме се с хора, създаваме контакти. Мисля, че това е идеята на целият този спорт. Как правите селекцията в тима? Селекцията горе-долу не я правим. Три години и разчитаме на един същи момчета. Да, в крайна сметка по-добре е да си играе с едни 6-7-8 човека, отколкото да си играе с едни 15-16. По-лесно се създава колектив, по-лесно хората свикват един с друг и самата игра изглежда по-лесно. Да, виждаме те тук с Анцук на Левски. Може би си фен на тима. Разбира се, винаги. Ти? Разбира се, че съм на обратния полюс, на полюс отбор, то е ясно. Така искам към цялата общност да се обърна за купувайте акции. Купувайте акции, купувайте, че Лупи... Че Лупи трябва да още малко му трябва, да. Тук подочухме, че сте фенове на един отбор от трета дивизия в Англия. Как се стигна до тази любов към отбора на Саутенд? Ами, Саутенд... В смисъл, не знам, аз мога би съм от тъй наречените по-различни фенове. Лесно е, когато мога да подкрепиш един отбор с един сериозен бюджет, имам като Челси. Имам доста примери около себе си, хора, които са фенове на Челси. Не знам точно каква е връзката, приема между Левски и Челси, но имам такива примери. За мен е Саутенд, е един доста приятен, малък отбор. Върха му горе-долу е преди няколко години, когато страни Манчестър Юнайтед. Мисля, че беше за FA Cup. Нямах много постижения, но аз съм гледал матчове и това е, което ме впечатлява в отделните дивизии в Англия, че
там играят с къси, с сърце и просто футбола ми се струва по-различен. Хубаво, пожелаваме успех тогава на отбора ви тук в IT Championship и да ново постигнете целта, разбира се, първото място в лигата. Мерси. Благодаря ви. Лека вечер. Успех, ме.